Здравейте, приятели! Ако имате интерес от нещата, споделени от мен в канала, много се радвам за това. Ако много от вас са гледали особено първите няколко видеа с посланията от народите на Хопи и Акагава, както един от лавинарите на делегацията на Майката Земя, на Обединените оригинални народи, това също ме радва. Именно относно това искам да споделя с вас няколко кратки, но важни послания. Времето за промяна е сега, точно сега, а не по-късно. Духовната промяна по целия свят вече започна. Видеята, които споделих до сега в моя канал, са за да ви опишат и покажат дейността на духовното движение по света, което произлиза от традициите и мъдростта на древността, традиции, които са дадени на всички народи по света, от самия Господ още от дълбока древност, от онзи едничкия Господ, който е еднакво Господ на всички, от Отца на Сина, нашия Спасител, у който е Светия Дух, от Твореца на всичко живо и всички неща, който е безначален и неизменяем. Дейността на делегацията на Майката Земя за духовна промяна по целия свят е в ход вече навсякъде и тя ще успее да промени целия свят точно сега в наше време. Моето наблюдение е, че Майката е духа, в който Господ се явява на много от тях навсякъде по света, за да ги направлява и ръководи. Предсказано е, че това духовно движение по света, което е водено от самия Господ, ще обедини всички човеци по света, веднъж и завинаги в едно неделимо цяло. Багани или Пахани е име, с което ние българите сме известни в най-различни старинни предания на множество народи по цял свят. Това име на езика на народа на Хопи, например, означава народ на светлината и славата. Не случайно нашето име на нашия език означава още и Божи народ. Предсказанията на другите народи за нас, народа на българите, са точно за това време, в което ние сега живеем. Не са нито за някой друг народ, нито за някое друго време. Именно ние, българите, се явяваме носители на божествения огън и божественото учение, не само за тях, а за целия свят. Съвсем накратко казано, много скоро настъпва времето, в което краят ще се събере с началото веднъж и завинаги и за всички човеци навсякъде по земята. Времето, в което Господ ще обърне целия свят веднъж и завинаги. Посланието е към сърцата и умовете ни, към нашия дух като човеци и като българи. Именно сега ние сме призвани от Господ да приемем Неговата любов и нейните закони, да бъдем добри, да си помагаме, да се държим заедно като брати и сестри, като един народ и като един човешки род, да действаме съвестно и да работим добре. Да се завърнем веднъж и завинаги към Христовата вяра и нашите православни ценности, такива каквито и ние и нашите предци сме ги пазили винаги през хода на времето. Да ги отстоим до край без повече никакви съмнения, колебания или отклонения, смирено, но твърдо, с сърце, дух и с воля. Искам да призова всички ни да се обърнем към ближния, да помагаме на бедните, на болните, на слабите, на беззащитните, без значение какви и кои са те, без значение дали ние ги харесваме или не. Да се покажем истински християни православни, Божии обичащи, милосърдни, отзоваващи се така, както и преди навярно не сме го правили. Да посеем семената на новия човек у себе си и на новата земя навсякъде по света, заедно с нашите брати и сестри от всички краища на нашата Майка Земя. Искам да отправя също едно послание към последователите на учителя Петър Дънов у нас,
а и към всички останали. За времето на лятното слънцестоене към края на юни през тази година има организация за световно празненство и честването му навсякъде по света едновременно. На хора от всички народи, от всички страни и континенти. Всеки където сам избере да се включи. Тази година ще има огромно празненство. По случай лятното слънцестоене, особено в Теотихуакан в Мексико. Наистина мисля, че ще бъде добре да подсилим тези празненства и у нас с събирания на Ерила или на други места. Отворена идея към последователите на учителя и въобще към всички останали. Моето чувство от моите наблюдения на всичко до тук е, че учението на учителя Петър Дънов като превъзходно надграждане на свещеното Христово учение ще се превърне в самата основа на живота на новия човек, на новата ни земя. Защото и самата земя ще бъде веднъж и завинаги променена и обновена от Бог. Ще се изпълнят всички пророчества, писани много отдавна и в Откровението на Йоан Предтеча, а и много други по света. Част от тях даже вече се сбъднаха точно в последните години. Моля, следете канала и занапред, защото ще продължавам да добавям и още нови неща. Ще посветя цяло ново видео с превод на тема Теотихуакан, Мексико и предаденото преди седмици тази година, но ще има и много други неща също. Благодаря ви за вниманието, искрено ви благодаря за вашия интерес.